кадава кая рад до мене. Аман, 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 аман. Да, беше прав. Има нещо и го разбрах. Търсиш мен за неща, които просто не правила тя. Искаш нещо различно за дръж. Не харесвам срещи само за веднъж. И ето тема за размисъл чуй. Хей, готиния сваляния чуй. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Аман, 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 аман. Закадава кая рад. Да, беше прав. Не съм такава, каквато бях. Променям се от мъже, които просто минават за ден. Искаш нещо различно за дръж. Не харесвам срещи само за веднъж. И ето тема за размисъл чуй. Хей, готиния сваляния чуй. Дава на къса сърцето ми. Отлъж си. Дава на къса и ги срива. Писна ми. Дава на къса сърцето ми.